Хайде. Тук го отпън къде. Хайде пак. Хайде право. Имам изкривяване, аз знам, че имам изкривяване. Не, сега сте много по-права, по-изправена сте. Сигурно На преди какво 2-3 говорите? години ходих на пилатес с стречинг и разтягане и се чувствах много добре. Защо не ходите пак? Защото вече няма къде. Е, Пенсионирахме се, живеем на село. И вече Е, трудно това става. село, бе, какво в това село, бе, мамо, Това стара. село. Много